Хело! Къде здравей? Здравей. Значи сега. Няма с на идея какво ще говоря. Кам. Не мога да разбера, на всички им е по-интересно Take It Light, отколкото Feed the Beast. Става. Само където малко прича на лодка. Не, честно говоря, сериозно. Само където, чакай, я го щупейте, щупи го ти да ти покая. Едно по-добро оригинално. Чакай сега, трябва ми още едно дърво. Така. Тук, я сложи и тако. Тука ли? Да. Ете. Що О, ми? правим основите. Така, дай малко дърво. Прррр. Много благодаря. Айде Аре, сега тук. 4. На 4 квадратчета. 1, 2, 3, 4, така. Така, не. Малко по-голяма я направих. Готово. Аз бях бачи лудия, бе. Прозорците. Оп. Тук също да има някакви прозорчета. Направим прозорци тук. Обаче... Чакай, аз ще покажа как. Извинете, не мисля. Ето е. Идеално. Я виж какво правя с тебе. Чакай сега. Стой. Виж сега. Gangnam Style. Да, ято. Оп. Да, те става също. Тук двойна врата ли ще имам? И да. Чакай да направим. Да, става готино. Сега да отида да пека малко. Но ти имаш много малко кол, май нещо. Еми, толкова съм намерил. Криза, Иначе, криза. мога да направим, ама си паза дървения купа. Аз не мога да разбера как се става админ. Лесно ще. Просто на админа Skype трябва да разбереш и той просто трябва да правиш 6 месеца. Чакай сега. Чакам. Ще взема 8 кол. Да изпека стъкло да имам. И 10 сега. Няма. 8 коста за един стак, тъй че... Да. Прозорци ли ще правиш? Да, що? Ето с къща е яка. Стига да беше... Ти гледал ли си знака? Не. Ама... Знаеш ли Доги? Кой? Доги. Ами къде всички ти ютубъри, които знаеш? Знаеш ли Дъплей? Ай, никой не знам, бе. Знаеш ли Спарко? Да, Спарк. Не знам. Голям пиче. Добре тя. Ако искаш да са прозорците. Слагай там... Така... Такива очи. Без ти имаш. Така ги слагай. Да. Чакай сега, ти ще кажа как ще стане. Така... Чакай сега. Да почваме покрива. Да. Сега ще покажа. Ще сорка, ще го развалям, но ще покажа как ще стане. Само да се направя. Така. Така... Аз ще ходя за дърво. Вари. О, не. Че да става. Аз ще измисля това. Аз ще измисля къщата през това време. Отгоре тавана трябва да го измислиме, аз сега съм го направил само дърва, колкото да не вали. Ето не мога да вали, защото сме в това.
Да, ние сме в сървъра, тъй че... Пак ли той смотан бък? Варе без да пипам мишката. Прозорчето трябва да ми сложиш. Не. Къде ми го сложиш? Че аз тук се съпротивлявам. Спри си. Брат. Съпротивлявам се. Няма да си направя брадвичка, главно защото се съпротивлявам. Ох. Не! Добре, честно, ще такова... Забравихме името. Ще лепна и паш влеза. Сървърът е пълен.